давай. Звуку. Ему нужно холодильник да презаредим. Голема ни пристъпва, трябва да се нахраним. Ръцете съм си ги смил и отдавна са чисти. Холодилника е празен, има само Отварям холодильника и динята я няма. Сдигам багажника и динята я няма. Слушам телефон и динята я няма. Хей, ще стигнем за време. Слезам дивката и динята я няма. Слизам мазето и динята я няма. Сложа зелен чуков и от динята я няма. Хей, ще стигнем за време. Джин, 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 динята я няма. Дин, динята я няма. Динята я няма. Динята я няма. Кажете къде е. Динята я няма. Глад. Диетите да разнообразим. Тиха горе отворим. Свободни сме да бъдем и анорексисти, а не просто гладниче погодивци. И дебели се ядат, спагети се въртят, палачинки се пекат, но и ти яде на път. Чукам си яйцата и включвам миксера. Искам поне на филика препечена. Отварям хладилника и динята я няма. Снегам багажника и динята я няма. Спусам я по масата и динята я няма. Ей, ще стигнем в известно време. Светам и динята я няма. Слизам мазето и динята я няма. Сложа зелен кофия, динята я няма. Ей, ще стигнем в известно време. Джин, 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 динята я няма. Джин, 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 динята я няма. Джин, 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 динята я няма. Динята я няма. Кажете къде е. Това беше от динята, сега започваме. Every day, on a sick days, every day. Добре. Move it. Тихо. Wiggle. Kitty, come on, it's recording now. Let's try that to sing for me. Do it again. Да пропуснем тази част и да видим.